Забрана за влизане в страната на зърнени култури, третирани с неразрешени за Европейския съюз препарати. Осигуряване на коридори за украинското зърно, за да не остава в страната. Против високите изисквания на зелената сделка и намаляване на употребата на пестициди с 50%. Не на шистовия газ в Добруджа. Това са част от исканията, които зърнопроизводители от България и още 11 държави ще изложат в декларация в дните на протестите в страните си. Чуйте повече от страна на организаторите, Национална асоциация на зърнопроизводителите. Протеста ще бъде на 14-ти сряда в България, в Източна Европа от 14 до 16-ти. Инициативата идва от Национална асоциация на зърнопроизводителите, като европейски държави ни подкрепиха и всеки намери в нашите искания и собствените си интереси. Така че за първи път това е прецедент, мисля, толкова много държави да се включат в една кауза, която е спасяването на местното зърнопроизводство. Основният проблем е украинския внос, който е неконтролиран изобщо и държавите около Украина страдаме много. Протестът ще бъде мирен, демонстрационен по-скоро. В доста областни градове България ще се проведе на 14 сутринта от 11 часа. Ще минем като шествие с тракторите, ще кажем нашите искания, ще имаме пресконференция и надяваме се да бъдем чути. Съобразен е с съвета на министрите, който е в Прага по същото време, и се надяваме там да има отзвук. Някои от държавите няма да го изпълнят протеста като нас, ще бъдат с хора в Прага по време на съвета на министрите. Някои държави ще бъдат като нас, други ще имат 3 дни шествия. Подкрепяме всички европейски фермери, нали? Не говорим само за Източна Европа, вие знаете и холандските фермери протестират, така че надяваме се този път отзвука да е голям.